Leute, moin, Priateli. Kaji. Kuma Max. No, ne pošigam na Gošu Pizombeka. Ne. Ute. Da me pokušam. Veda, što ti da na autorija to pinali. Ej, setupi te malo pari ne dat. Ne ve na to. Ostan 5. Ave Goš sam tip čakam ili Alex. A ne, Goš. Na, proči mi go pak što tas ništa pratim njam. Ajde pa mi plaći me, ajde pa kao ništa. Vička? To je lišna, to je ne govori. Zašto ne govori? Deku znam. Arbe! Nisi mi pratio ništa već uvek. A pa spavaš do blizu, be. Oh, što mi kaza tej? Idvam. Ko Dani? Alo. Ne, još dva ne stavati. Da. Ne, nemam jasno ništa. Aj. E, Goš, viš im buzata. E, viš me meni. Jako. Ето така. Бати, туризма ще взема. Нали леджитата могат да се силват? Да. Не. Но няма да стане. Пашна ли си? Не. Сега кое се да правим? Валкирия, тази ми един самолет. Кошка, дай ще се кажа към мен, бе. Валкирия ми Валкирията. А къде е тъс Валкирия, бе? Там на Хума Мапса. Ага, вдяка. Ми вече стигнете, докато я намеря. Не, искам да минем просто моя призъм брик, човек, че... Аз вече 150 ранг не съм минал призъм брик. Да. Дани. Хубаво, добре. Слъжи ми когато да потушиш е вече. Ей, Дани, гласи, какво правиш? Как ми стил? Ей. Дани, виж ми когато най-хубата, а? Да. Мисля, че махто не го вънна бич. Кое бе? Той измисля. Човек, кнейтън съм дал над 3 милиона. 3 милиона, ай. Ами че, не си купите... Това не си купи него, тя по-бързо. Не. И тъй го ускоря по-бързо. Да, бе, ама... Ама те 20 вече по-бързо. Бой. Човек, сите ли съм печелил рейсове? Нали ту линголто? Ту линголан ту линголто. Абе, Гош, твоето ито ли и махнато ли? Да, бе. Мен тази към 300 хиляди на макса на туризмите. Ко стана, бе? Алекс, ме.
Ако някой, ако иска да влезе в тълто, то е малко брониран. Джаметите са малко брониран. Абе, имам преди, чакай, аз знам един пункт, когато да го минем, който е гледал Готика 47 на клипа му на Human Rights Walker, и аз знаех какво е пункт. Ай, защо слабаш? Що слабаш? Аз ще взема Walker-ата, чухте ли? Добре, чакай, чакай. Ставай. Аз съм най-мек. Хайде, има колата. Ех, аз качи би гош. Мага, всички се изсипаха при мен. Така, взема това пиче людито. Сега ще ви отключа. Ето, готово. Пробай съм. Гъмна. Ай, Дани! Давай! Следвай ма, да, ела, да, Калек, скачи се! О, майко! Взриви го с хеликоптера! Алек! Тя пак направим в дялото къса. Но са не искаш ли? Е, мъртъв е! Вам, айде! Е, тук пълкува минай. Не минай ми пълкува да там. Не минай ми пълкува. И Жданито ми върши мръсната работа и... Ни правим паркура да го ми дълчим до валкерата много лесно. О, аптечка вътре, аптечка! Що не се отваря тъс? О, ма габе! Е, стъкна! Това ще ме убият. Аз съм там, сега ще ме убият, чакай. Мен ще ме убият. Еми, гледам те убият. Опа, изняй, да, но. Пътлунка съм, бе, там на някакви, бе. Абе, стой ти мирно, бе. Къде отиваш? Там ма некви. Аз карам хеликоптера, виж стреляха. А, наплюнка, наплюнка там ще ме убият. Махни се от там, аз ще ги застрелям. О, мага, бе. И човек, нямаше никой насочен да стрелям. И всички ме настреляха. Не бе, това е Валкирия бе, това е лесно Валкирията. Човек бях на фул живот. Ти бъзика си си. Те го свалиха за отрицателно време, казвам, аз няма време да направя кълбо. Бе? Не съм. Ти изква... А, бе, хватам този път. То път всички ще тръгнем на веднъж. Няма ходим от паркур. Поправи
Ti me! A se Alex volim za parkura. Tuga se jaš dojde za Чек, там, аз викам да са боси, там не е колата, не плаша ма спре и то се изкава, че колата мина през това. Мина през дупката. Разбираш ли, Гошо, това е колата мина през жълта дупка. Там всичките. Това го ходим сам с другите. Е, по стана, бе. О, ма гъдато тук паркура е гатия. Да. Обаче, но лесен е, да. Не е труден. От това аз го нахарих. После къде трябва коля? Оу! А защо се ме има коля гадните неща, бе? Ходи към стълбите, Алекс. Това ни вълна. Така може да си имаме, сега да дойдем. Ай, мен! Не! И аз падна. Дани, бе! Не, кой умря, бе? Дани, бе. Ай, всички елате от паркура! Всички елате от паркура! Ама как? Чека, знаеш какво? Аз гушно си мушнах хвата през шетките. Викам, но ти много се сумиш. Добре, трябва да се блъснеш ли? Не си сили. Али мисля се блъсна да пъдна това ще ме спе по-рабо. Алекс, видя ли го бе? Колата ми тука ли? Не, не си на стрелстя са ли да бе? Чега, да знам това ще стане бе. Не знай. Взима ли си хубавите оръжия? Един да бъде с рокет лаунчер да взриви хеликоптера и... Клата ми не е тука, ще... И бягна това си. Идваш ли бе, Дан? Така лесно ще убият. Е, Сочи, трябваш ни да сме първи, бе. Витари от тук, че сме тук си набили. Не бяхме! Я скучи! Я скучи! Да, няма ни идва една сам! Как стана му това, бе? Не, не! Браво, бе! Браво, бе! Пак това, бе! Али, как банах! Помогни, бе! Гърна, бе! Шума! Какво аз съм под платформата? Аре, Алекс, дай. Тук за воля на адски труден. Падна ли бе? Алекс падна. Алекс падна. О, аз го минах. Много ли съм пълкова? Аааа, аз какво са, защо са толкова много не трябва, бе? Много са, бе! Убиги те отпреде! Как да ги убия, бе? Аде, бе! Ами всичко заедно, бе! Ти... И ми викат фелмете, викат са лигавите, никой не са качва! Аз... Аз съм лигавен! О май гад! Това тръгнем заедно, наистина. А, мен и Алекс почти ме убиха. Вие чуете с мотора се разбивате във водата. Мен и Алекс почти ме убиха, защото не даме да стрелим с мотори. Всички ще минем отстрани да го минем наведнъж, защото те те убият направо. Да, не стиска клика. Май. Той кръсто знае много са легави, пък той не умира, бе. Ти знае много са легави, пък не умира. Махри гаде, аз камъни глич.
О, нека пай, нека пай АФК Манивич. Хай, е, да, е, вратата ми, бе. Хуй. Kannst du mir nachher zeigen, mach mal. Ich habe einen neuen Account, den kann ich dir gleich an den Wunschanzeige schicken. Dauert nicht mein Bierchen. Ah, shit. Niemals über eine Klasse auf das Leben. Kann ich dir Tarts im Pfanne? Ask Purple Cua. Oh, борзо, че идват зад нас, борзо идват зад нас, борзо. Всички с паркура. А как ли ти этот Малкс, мам, Райфова? Ай, ме имат ценят отзад, майко! Ти, ти си не се отказа, бе, ще вземат винаги. Е, отсрещам от острова, ма целя човек. Бавки, нещастници. Оу! Не, абе, моя плата... Ето, отново бих бос, е оно. Оу, гая, айта. Некъв, един герман се пише, че ще получи 400 хиляди на това глич. Я, а сам же нахуй так не видели, Алекс, взяли кое говно? Он тут на PSN, шик мне фонтус на цага. Да, наистина всички наведнъж и после веднага се показваме като сме готови всички. Никой да не ръшка преди другите. Колкото и малко време да отнеме се живе. Много бързо умираш. Можеш ли да ни падаш? Абе гидно от това е. Биг бос че. Я, гито. Абе всички ме напълнят на цаги, тълното на справа сме писен. Да, но ти пак му съглиш на бабушката. Ей! Няма да ми вземи склата. Чао, чао. I need your life. I need to know because I'm happy. Как на пай по бутоя? А, they are shooting me! Чао, пиема на мой пято в венте квеста. Един германец. Аж така завиваш. Ари, специално за тебе, Крис. Ако някой от нас фейл, няма проблем. Ма, биг бос. Имам предвид във водата, а на умиране има проблем да си. Дани! Ой! Изби ги там! Ой! Е, кой ма бута, ей! Абе, бегай си! Абе, ходиш на пъде! Ай, давай, давай, Дани, ай, давай! Ай, бе, Дани! О, ма къде? Не! Обиш това, бе, Дани! Ляво, ляво, ляво! Ате, браво! Аре, аз ги държа ви отивайте! Гол има некъв! Бързо, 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 бързо! О, о, шит, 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 шит! Какво бе? Я хай! Майко, тъпия ми герой се потопи във водата и гачи го паха. Я хай, я хай, ми гид. Ja, okay, kannst du nachher zeigen, weil ich mache gerade einen Nerd überfallen.
to je human lab. Ja. Še streljam ali ne? Boš to glamanga kontaktim škoje. Ja, ne se ga. Za min, ja, jaz to streljam. Ima. Čekaj, na to jih... Vas? Vas se diš pikom. O, mogu da streljam. Ja, en sam slišak skate, da? Ja, kann es dir nachher zeigen. Voll toll, der Mann ist das Ding. Ja, okay. Ja, aber ich mach gerade einen Hype. Halt. Also ganz gut. Mach auch rum, du gut Problem. Fuck! Alter, ich hab gut erzählt. Ei, mein Musiker! Musiker schnitzt aus mir. Nee. Чувек, стига, бе! Не, не, но бих аз га така. Сега кажи ми, че ще напусна до Валкирията, моля ти се. Не. То да, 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 нашата машина ще пусне. Може аз да карам хеликоптера, моля ви се, искам аз да го карам. Добре, и аз искам да стигам. Ху. О, oh, yes! До Валкирията не спална. До Валкирията сме? Да. Е, Гошо, ви чакли съм. Да, бе. Аз дам джигак само защитя от тици. Не, бе, аз съм там, аз съм там! Аде бе, аде бе, няма значение, бе. Еми кога ще стрелям с ти? Ма ти гледам те убият пак. Добре, аз сега съм на пул, дори с пул амо. Някой стреля са кечите. Дани стреля са кечите. Не съм готов, Дани, който е там. Да, стреляй. Стрелям това зад нас. Окей. Аз тук. Хумен лап. Абе, човек, не може да стреляме заради тебе, но с чисто бил място. А, тъй! А, стой! И сега ги смачка. Стой, мирно. Попали ги, попали ги. Долу съм. Айде. Ари да изри се. О, идва върху нас! А, мен ме стрелнаха вече. А той, а той, аз мога ги стрелям, спокойно мога ги стрелям. Айде, айде. Избивам ги малко малко. Айде, единия! Ай! Оу! Имаме бъзър, дай на бъзър да бе, човек! А, да си това е. Как огън и това? Нищо не мога видя, нищо не мога видя. А, ето го! Фак, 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 фак! Айде, бе! Айде, браво, бе! Не искам да съм пилот. Окей. Аз съм пилота. Я... Той го ще чека да... Айде! Ко, двама ще са таргет. Нали, двама ще целят по един хеликоптер, така по един ще ги разбиваме хеликоптерите. Ама как тога? Аз съм пилота. Аз стрелям. Аз му се кечите.
Не! Сега не! Искам съм пак. О, мъже! Ари! Готови ли сте? Ари, от другата страна, иди! А, това е много голяма Саш. Ай, сега отивам на един хеликоптер и бий си само по един хеликоптер. Има три хеликоптера. Първо ще отстраним левия. Или кой го видиш първо? Дани! Не си приема так, стреляй хеликоптера. Иначе ли го вече? Ето го, ето го, стреляйте го, Ари, отпред! Абе, бълни се, бе! Обръщам се, бе, чакай, нямам скорост. Ей, горе! Горе, ето го, бе, срещу нас, ако обичам. Ей, я бъдам, я бъдам, дай нам флот, да ми бие. Бъде ли гаде нещо? Май. А, браво! Един долу. Ей, абе, към нас ест хе хайснет. А не си. Ето го, давай. Да, трябва ли? Ето. На гълта. На гълта ли си? Чай, идват чирка, жители! Бъзърдите! Ще отстраним бъзърдите! Ока, зад нас сме някак. Ето го един, отпреде, ари! Вижте го свети отпреде, нагоре малко. Ето го, срещу нас е точно. Няма как да ни го виждате. Приземете го. Още един. Давай. Айде. Браво. Това е. Изявте ли как са пред? Как не как? Къде е той? Е, стигаре. Не, той пада, той не пада. Той бе изривен. Той просто гореше и падеше. И казах нищо. Ето го. Ай! Опа, връщам! Абе, не мога стирам. Давай! Браво! Крис, ти вече като някакво торнадо ме въртиш на всяка минимум. Ох, чай един приятел, мака не е сайдвам. Ай, взявам да свещу. Я. Най, кани ще си махят за мен, най, но фонда. Флейст, о, да, бъдно са. Фия, минус лиш. Окей, без нахер. В нас е това ново, знаеш колко пъти ма каниш? Не спиваш ли? Най-трудният ефект, той е много труден. Ще е лесно, спокойно. То беше всичко, но няма значение какво. Дай го пан на изи, няма значение дали ще го мине, трябва го пан на изи. Да бе! О, това тържна телефона много малко въртега има. Типа е бачи ме този човек. Ааа, стигаре, айде. Не можеш казваш. Няко мя. А, не. Чуй, знаеш какво? Като се направи негов визито, вика,
Hajde bi bit, mati mi nego. Je, yeah, ja sam bronz. Ja sam bronz. Oh my god! Kako si bronz, ama ajde ko sta na počinu. Asi za mnim kremeš. Oj, ko mi je pomesao PlayStation, na ko mi je pomesao PlayStation? Mi se puskaj drugi setup venaga na kanji, tukaj se za kremeš. A možda ga pravim na easy. Homo. Ti duka, ni duka, Johnny će se zel kremeš, ali. Aj, sedam. Ао, кажи. Нищо. Ага. Чуваш мене? Да. Е. Какво? Колко пари? Какво? Не, че А. Какво аз? А, где раз нам? 160 хиляди май. Снайпера. Да, с моего плаща каже да гълми. Че снайпера го имаш апгрейднат ли? Ама Гошо, дай първо моя хейст. Да бе, твоя бе, искам да направим твоя. Дай ми, ако може 150 хиляди, после моя. Ще видя, може и... Ще видя да ти го хосна. Да бе, аз искам да правим само хейст, защото двая пари вземаме от тях, да ви кажа. И е лесно, и е забавно. Това е замъжник, беше. Са много малки тя. О май гад, аз съм сам ли бе? Няма никой при мен. Я съм пусна, сам. Ма сам. Аз и мен, аз пусна вече. Ари, инвайтвай за най-трудния. Така, последния. Направи на изи. Добре, направи го на изи. А. И на двата. Хубаво, добре. Добре, кой ще е в моя хейс? Кой иска в моя хейс да бъде? Аз. Добре, освен тебе. Аз, що? Да, нито и. Аз. Да, а пък за другото може, за Prison Break може да са Росен, Кристо, Дани и аз. Да. Може максимум май. Добре, значи той, кажу. Криси, ти си демолишен или призън? Или затворник? Призън офисър. Добре, ти си затворника, а Данито ще е демолишен. Разбрали не, са. Не, аз съм затворник. Имаме всички сетъпи, нали знаете? Аз съм полицая, бе. И не, Росен каза, че е полицая. Не, аз бе, той беше че... Хубаво, Ари, Росен, не можеш ли да си... той, кажу. Виж, той ще умре, по-хубо да го мога. Бе, ай. Ако не можете, Данито да бъде през Амара. Абе, бе, Росен не. А Гоша по-скоро. Така. Абе, бе, да ме. А, идвам. То път съм пилот. Нали всички имате супресори поне на едно оръжие? То ни дава на всичко, на мъжение, то хейса ни дава. Ааа. Как сега съм снайпер с няма супресор, обаче ми дава. Как само веднага пуснах. Я попитай, кое е моето любимото оръжие?
А кое бе най-любимото оръжие? На ми ми е... Сега дет се апгрейднах. Обикновената пушка. Карбайн райфъл. На мен сега, защото се апгрейднах карбайн райфъл от Mobile Operation Center, има много як скин и е много силно. Ма иначе спешъл карабинката ми беше любима. Чакай, не бати това. Не! Не мога да взема това визното. Така няма да взема, кой си почвам? Данте як. Да, як си. Аз як ли съм? Как съм всички негови? Как си? Да, ти си много як. Как съм, а как съм всички съм негови, аз съм си бял. Fabio, Morse Mutual. Alex. We're here to help. Alex, sure. Can you scoop it over to me? Try. Tuxo. Esa. Try. Be close to Burger King to tourism. No, yeah, I can't do that. Yeah, I can't do that. I'm sorry. Oh my God, those dust. Ако тук е лаво, моя да беше какъв як. Моето визна е много яко. Алекс, това моето май на макс. Дежа идея, но якото визната ми. Почне, не хотиш това, при зомбейка. Какво? Не използваш при зомбейка. Е да, ама ти не ми хостваш нищо. Кога ще хостна? Добре, ми е. Ма и аз съм сега отвори. Добре, и аз ще тогава ще хостна на сега и сега. Да, ако може. Това го ще да стане богато това хостване. Аз ще хоствам, виж, значи хостен сега на Кристо сега при зомбрейка. После, който ми хостни, винаги му връща на хоста. Няма да го знам. Ама Кристо ти не мога. Той ще изпеги, искаше да ме предсака, нали да... Той каза, той ще ми вземе акаунт, ще ми го бъде, пък аз ставам куда ти смис. И така, като го съпреш, ще обадам полицията, той нека да... Защо му викаш Стив Беги, като той дори не е истински Стив Беги? Не, то... Аз ще му искам акаунта, ще му снижи правилата. Ама па тука казах, че той не е истинския Стив Беги. Аз ще му снижи правилата, защото той има изигра много. Аз за това ще му взема акаунта. Алекс, ти ли много са по-бълка по туризмата? Искаш като моите? Ако искаш, купни моите. Ако ще кажа, ако не. Не. Моя има кюй от цвят отдолу. Нали, това е свет отдолу. Гумите са някакси bulletproof. Най-още не са bulletproof, обаче някакъв си тъмни билави. Ай. Брат, аз да не мислиш, че са силя. Стасителито. Аз не са силя, защото ако са изсиля, ще изхвърча. А, има дъжд. Може да как само заун да. Ай, дигме 100. Чега за секунди дигам 100. Аз за секунди дигам 100. Ааа. Има ли някакъв парни чат дига 200? Кони да не съм голова коли, бе? Аз не. Да, знам. Това е глич, нали? Да, бе, глич е, бе. Аз съм го гледал този видео, ама отдавна, мога не си помня. Може да го пашна, бе. Ама, чек, аз не разбирам те, защото е голова.
Защо повалята забавлението на хората? Като пачат обличове. Не знам що. Да, наистина. Ти се трудиш, то имаш цел GTA, да събираш пари за нещо, за да ти играеш. Ама по-го резултат... А да си модър не е много... Ама да, поне да стат глише, да можеш се... не да забавляваш. Аз мога му купя на... аз мога купя на батока акаунт. А? Аре, Дани, качвай се. Кво викаш, Алекс? Аз ще карам. Добре. Не, аз ще викам на Стив. Значи го Стив в Галия. А на, и на него потокам от канала акаунта. Е, сприте, спрете, взимам вас на сърджента, намалете. А ви са отблъснати или идвате отгоре? Само на задните седалки има място. Задната лява седалка само има място. Абе, купаш бе! Бум, виж как стана. С телепорта. Алекс, отляво! Дани, ариде! Айде! Еми, идва отзад, отляво! Кошо не лепка е. Аз карам! Аз карам! Махай цел там! Да. Тук е мое да имам какво да се правим. Да, не ти съм... Ари, губим се времето, Ари, идвай не! Не! Ами ще иска да скава някакъв. Не, разгледай! Жив ден, да. За теб да скава. За пък ти бъде скава. Дама са по-здравам. Към помамила. Алекс, виж до мен на first person. Алекс, виж до мен. Андрей, Алекс, виж до мен на first person. А, на first person не сме казвам. Алекс, виж ме. Алекс! Алекс, виж ма, на път съм до мене. Виж ма мене. Алекс! Алекс! Да, потока му е моната аккаунт. Потока бъде върху. Виж мене. Защо всички са не гъл и само аз съм бял. Кой е този? Иди. Що пък джиджи бре? Не, тът не спивай, не тът! Тът не го спивай. Какво? Тото това е много важно. Спрят с нито. Не, баща ми мисля, че стига да спе утре. Сега си кой да очкаме? Чакай, Алекс пак също... Първо с най-пери ще ги махнем. Алекс пак също с тактика, че ти очкаш на пери и като дойде и сърди нас ще го бият, чули? Можеш ли да го убиш?
Да ладно, то есть там спил я дам на... И ты каже убил на там. Как се вземам бе, тук той глишен, тако бе. От раса глишен няма друг начин. А, къде? А я съм го минавал, но го няма. Ти нахрек бъгваш, че така... Ръката. Чакай, че аз се настоя на това. Аз се настоя това. Там е, вие нищо не пейте, аз ги настоявам. Това се настоят. Ай, за това бяха маски и звучи. Да, хубаво, това беше мен, да беше нещо така много малко. Това, надявам се, че беше мен. Чао.